Електронният четец или традиционната книга предпочитат българските читатели. През последните години все по-упорито се коментира как новите технологии и интернет ще заменят традиционното четене на книги. Множество прогнози са категорични, че това неизбежно ще се случи. Ще успее ли мишката да изяде книжката? Или ще измести ли четецът книгата? Отговорът на тези въпроси потърсихме в книжарницата на Велико Търново. Макар често да се коментира, че хората не четат, това не е така. Интересът към книгата съвсем не е намалял. Променя се само интересът на читателите към различните книги през годините. В това е убедена Стефка Чернева, управител на една от книжарниците в Старопрестолния град. Да, мога да кажа, че се интересуват и макар медиите често да разпространяват, че хората не четат, това не е вярно. Даже критика към журналистите мога да посоча, че показва типичните случаи на хората, които не четат, а не показва типичните случаи на хората, които четат. Така че хората се интересуват от литература и четат. На пазара у нас се предлагат все повече видове електронни четци. Новост при тях е, че производителите се опитват максимално да наподобят традиционната книга. Въпреки това обаче, българските читатели до този момент не проявяват особен интерес към този вид устройства. Все още дела на интересуващите се е сравнително малък, т.е. хората, които са запознати наистина с тези устройства, са малко, но интересът се засилва. Често се използват електронна книга и устройство за четене като взаимозаменяеми, но това не е правилно, защото електронната книга си е такова дигитално съдържание, което е форматирано под някакъв определен формат PDF, различни формати, а пък четеца фактически е хардуера. И това трябва първо да се направи така разлика между двете понятия. Макар че те в България, както вече казах, се използват като взаимозаменяеми, което не е правилно. За да разберем доколко електронният четец е познат на хората, биха ли го предпочели пред традиционната книга и защо, попитахме самите тях. Знаете ли какво представляват електронните четци? Да. Нещо от сорта на електронен подпис, може би. Не, нямам представа как работи точно. Нещо, таблет, iPad, нещо такова? Не. Добре, вие? За електронен четец? Не знам. Не. Сега не мога. За четене на книги? Не, нямам си идея даже. Аз също. Електронен четец? Не. Какво предпочитате вие лично? Електронен четец или традиционната книга на хартия? Като удобство електронният четец е по-добро, но съвсем различно е усещането, когато човек придобива информацията чрез хартиен носител. Ако съм вкъщи, ще предпочитам книга традиционна. Ако съм някъде на път, такива четци. Но честно казвам, няма особено голямо значение. В смисъл, ако имам преди да си купа някакъв такъв таблет, ще си взема, ама честно казвам, според мен книга, като си четеш така и си прелисваш някакси по-готино усещането. Като цяло аз, такъв от по-старото поколение, предпочитам така наречената натурална книга, т.е. на хартия да си я отвориш, да разгледаш картинки и така нататък, пък и по-удобно за четене, разбирате ли? Значи аз съм завършила библиотечно-информационни дейности и предпочитам традиционната книга. Защо? Защото усещането, което ти дава тази книга, в смисъл книгата като цяло, не може да се сравни с електронния четец. На въпроса, ще измести ли електронния четец традиционната книга, получихме разнопосочни отговори. Може би за бъдеще ще го измести това нещо, защото все пак тенденцията е в технологиите. Не, винаги ще има фенови на традиционната книга. Според мен има място и за двете. Не е необходимо едното да измества другото. Не може да се замени усещането. Не мисля. Специално в България ще стане много по-бавно. На панаир в Германия преди няколко години стана ясно, че следващите 50 години книгоиздаването няма да бъде в сериозна криза, но въпреки всичко новите технологии навлизат все по-бързо. В България все още са малко по-скъпи, може би, но усещането до хартиения носител е уникално, така че едва ли ще има хора, които ще се вземат, но това няма да са всички. Може би ще вървят успоредно.
Традиционната книга остава завинаги символ на знанието. През годините ще се създават много нови технологии, но усещането, което носи тя, не може да се замени с иновациите, които се опитват да я изместят.